Ей, ударната група. Тишина. Америка ми донесе богатството. Гледах дъщеря си по американския начин. Дадох и свободата, но я научих на ходен опит нямачета на семейството си. Намери си приятел, не италянец. Ходи с него на кино, връща се късно. Преди 2 месеца с още един техен приятел взели да се повозят. Карали да пие уиски, се опитали да се възползват от нея. Тя се противява. Опитала се да запази честа си. И те я прибили като куче. Когато стигнах в болницата, носът беше счупен. Челюстта е разбита. Фиксирана с тело. Може дори да заплача от болка. Отидох в полицията като съвестен американец. Намериха онези двамата и ги арестуваха. Заведахме дело срещу тях. Съдията им даде 3 години условна присъда. Условна присъда! Седях в заседателната зала като глупак, а онези двамата ми се подсмихваха. Тогава аз казах на съпругата ми, за правосъдие трябва да отидем при кръстника. Бонасера. Познаваме се от много години. А това е първи път, в който идваш да ме молиш за услуга. Не мога да си спомня дори последния път, когато ме поканил вестник кафе. Дори при положение, че съпругите ни са приятелки. Кажи ми какво искаш. Ще ти дам всичко, каквото поискаш. Само изпълни молбата ми. И каква е тя, Бонасера? Не. Искаш твърде много. Искам правосъдие. Съдът ти даде правосъдие. Око за око. Но дъщеря ти е жива. Тогава нека и те страдат, както тя страдаше. Кажи ми колко да ти платя. Никога не си искал да те защитават истински приятели. Смяташе, че да е абсолютно достатъчно факта, че си американец. Добре. Полицията те пази. Има съдилища. И съответно нямаш нужда от приятел като мен. Но ето, че идваш един ден и ми казваш, Дон Корлеоне, имам нужда от правосъдие. И на всичкото отгоре не искаш приятелството ми и не искаш да ме наричаш кръстник, а вместо това идваш в деня на сватбата на дъщеря ми и ме молиш да убивам за пари. Америка беше добра с мен. Тогава си вземи правосъдието от съдията. Сладостта с болката, Бонасера. Но ако идваш тук с верността и с лоялността си, тогава враговете ти стават мои врагове и тогава, повярвай, те ще треперят пред теб. Ти мой приятел. Добре. Ще си дам правосъдие. Кръстник. Някой ден, а този ден може никога да не дойде, ще ти се обади да върнеш услугата.